стаята си няма да дава на никой. Йогата пере. Йогата надига бирата сега там. Да, всеки ден бе, от човек, всеки ден бе. Човек не може да приказва с него, прави се на богата се прави. Парцала, буклука. Цял ден там седи мирише на прът. Да пие. Усрано пикант. Така е. Разсее, баба, колко си искаш в него. Ама заради хората приказва.